Злати Трап е едно от десетките села край Пловдив. От града по тепетата го делят едва няколко километра. На времето тук е имало цели две фабрики за обработка на гъби и производство на консерви. Жителите му се радват, че Злати Трап никога не е западало, така както се случи през последните десетилетия с стотици други села. Вие знаете ли какво е интермодален терминал? Не. Чували ли сте за интермодален терминал? Не, не. Интермодерен? Не знам дали ще е интермодерен, може би. Интермодален. А, модален. Какво ви говори така, като се замислите? Нищо не ми говори. Знаете ли, че тук ще стане един много важен стратегически център в България? Да, ще стане. Но какво точно е интермодален терминал? Това е логистичен център, на който с мобилни кранове от един вид транспорт на друг, в случая автомобилен и железопътен, се разтоварват контейнери или тир-карусери. Освен на товари има интермодалност на стоки или пътници. Пример за това е финансиране по оперативна програма транспорт проект за Софийското метро. То вече свързва и улеснява достъпа на пътници от централната ЖП и автогара с центъра и кварталите на града до няколко месеца и с летище София. Развитието на интермодалния транспорт е приоритет в европейската и национална транспортна политика. Сред по-важните причини за това се явява претоварването вече на пътната инфраструктура в резултат на увеличаващия се обем автомобили, замърсяването на околната среда, безопасността и надежността на железопътния транспорт. Именно Злати Трап е селото, което след задълбочени проучвания, избрано от европейските експерти да стане един от центровете на интермодалния транспорт в България. Северно от селището, при гарата на селото, Тодор Каблешков, върху площ от 71 декара, вече се изгражда интермодален терминал Пловдив. Гарата се намира на ЖП магистралата, която свързва Европа с Азия и София с Пловдив. Едно предимство на комбинираните превози е това, че те предлагат такава логистична услуга, превоз от врата до врата. Тоест, натоварвайки дадения товар в контейнера, той ще бъде пломбиран и без всякакви преработки по време на транспортирането, той ще бъде доставен до крайният клиент. Проектът за интермодален терминал Пловдив е за близо 12 милиона лева. Той е съфинансиран на 80% от Европейския фонд за регионално развитие чрез оперативна програма Транспорт 2007-2013 година. Трябва да бъде готов в края на 2015. За разлика от товарните гари, където стоката може да се прехвърля в насипно състояние като пакети или пелети, на интермодалния терминал ще се товарят или разтоварват цели контейнери. На много хора интермодалният терминал напомня за съществуващите от десетилетия сточни гари. Разликата обаче е съществена. Сточната гара вече ти е предлагал услуги за складова база. В нашия случай няма да имаме такива складови площи за съхранение на стоките. В терминала ще има и сграда за митнически контрол и митнически склад. Спокойствието сигурно ще изчезне, обаче работа пък може би ще има. Селото заживни малко. Повече работа ми стажа от хора. 100% ще пуска. Имотите. И още за бъдещия интермодален терминал Пловдив. Чрез Пещерско шосе той ще бъде свързан с пътната мрежа на страната. Той ще има един товароразтоварен коловоз с площадка за претоварване на контейнери от автомобил на вагон и обратно. Предвидени са площи за съхранение на контейнери, за съхранение на хладилни товарни единици. Ще има административна сграда в контролно-пропускателен пункт, както би трябвало да бъде с паркинги за товарни леки автомобили. Дай Боже да стане! Интермодалният терминал в Пловдив няма да е единствения подобен проект с европейски пари. Не по-малко важен ще е интермодалният терминал в Русе. Връзка между Дунав и Черно море, на товари между Европа и няколко континента. Ще се търси оптимално решение за участие на три вида транспорт. Речен, железопътен и автомобилен.
Интермодалният терминал Русе ще бъде свързан с Варна по мащабния проект на оперативна програма «Транспорт» за обновяване на ЖП линията между двата града. Тя е най-старата в България, а стойността на пълното й модернизиране е за стотици милиони лева. На добър път БГ!